Планирането на почивка е дълъг и много важен процес. Избирайки правилното място, времето след това е наслада за всички сетива. Локация, комфорт, качество и цена – всеки детайл е от значение. Усещането, че си на точното място в точното време – безценно. И ето, че тайната е разкрита. В сърцето на град Русе се намира златото на край Дунавския град – Семеен хотел Ювелир. Дунавското лице на съвършенството носи името Ювелир, първият частен хотел в град Русе, който отваря врати преди близо 30 години. Днес, изцяло реновиран, хотел Ювелир съчетава прекрасна атмосфера, комфорт и незабравим уют. Преживяване като никое друго. Тук, в сърцето на град Русе, в спокоен квартал, на минути от централния площад на града. Обслужване на най-високо ниво, с просторна трапезария и кухня за вкусна и качествена храна и незабравим аромат на кафе. 13 внимателно проектирани стаи, декорирани по начин, който отговаря на всички изисквания на своите гости. Независимо дали търсите просторни и съвременно обзаведени стаи или пък компактни стаи с усет към детайла, в хотел Ювелир ще намерите идеалното място за вашия престой. Без колебания резервирайте сега. Очакваме ви!